А след встъпването в длъжност на новия американски президент Доналд Тръмп през януари, експерти прогнозират, че икономическата криза в Германия ще се задълбочи. Това неминуемо ще даде отражение и върху икономиките на страните в Европа, включително и в България. Кореспондентът ни в Германия Натали Пашева с прогнозите. Германската икономика е в застой от две години. Компаниите не инвестират, а много потребители не купуват. Големият проблем е изключително лошото настроение и големият песимизъм по отношение на икономиката. А това ограничава инвестициите и частното потребление. Слабият износ оказва негативно влияние и върху други европейски държави, като България. Германия продължава да бъде най-важният търговски партньор на България и кризата в германската икономика няма как да не даде отражение на българския пазар. Има обаче и позитивни примери за развитие, казва Соня Миклай, главният управител на Германо-българската индустриално-търговска камара. Аз бих погледнала позитивните примери, като IT-сектора. Това е сектор, в който германските компании изграждат все повече центрове за споделени бизнес-услуги в България. Тези фирми все повече използват силните страни в България, както и потенциала, който има страната в тази сфера. Да вземем, например, фирма, която е дейна в различни страни по света и е съсредоточила счетоводството си в България. Какво следва в следващите месеци? Изборът на Доналд Тръмп е много лоша новина за Европа и особено за отворените икономики като Германия, тъй като Тръмп обяви наказателни мита от 60% за китайските продукти и 20% за всички продукти, включително тези от Европа. Това се отразява особено тежко на икономики като тази на Германия, която изнася много, и това е като ефект на доминото. Ако Германия може да изнася по-малко за САЩ, тогава тя се нуждае от по-малко ресурси от други страни, като например България. За новините на Ново от Германия, Натали Пашева.